сърдината, да. Не бе! Дек се вари. Да си намеш. Пак ги изкрили. Не ги знае. Как целите са души ми? Пуште малко. Пуштете малко. Пусти малко пъти. Перинете цурто на мой. Дека папа. А добро. Пуште малко се надолу. Падай. Да намести си. Бати, да. Ние даже ги завлечем. Така те е така. Това веќе не Дечки, идеме на знако на директора, почнуваме с отегляне. 3, 4.